Минимализмът е стил, който се основава на принципа «по-малкото е повече». Той се фокусира върху чистите линии, отворените пространства и функционалността и създава спокойна и подредена среда, в която всяка вещ има роля. Ако искате да приложите минималистичен дизайн, ние от Mario Max ви препоръчваме да използвате мебели без излишни детайли и неутрална цветова палитра. Добър избор са светлите и естествени тонове, като бяло, бежово и сиво, както и пастелните нюанси, които дават усещане за хармония и спокойствие. За минимализма е важно всеки елемент да има конкретно предназначение и да не присъстват ненужни декорации. Цени се естествената светлина и свободното пространство, които напомнят за простор, спокойствие и лекота. Последвайте екипа на Mario Max в социалните мрежи за още тайни от света на интериорния дизайн.